Здравейте, казвам се Иван Чакъров и работя в отдел производствено планиране. Отговарям за подизпълнението в фирмата. В Aiger работя вече близо 21 години. На 1 май ще стана 21. В Aiger инженеринг попаднах, нямах работа и си търсих. Съвсем случайно видях по ТВ Свят в Асеновград обява за работа в Aiger инженеринг и се озовах тук. Компанията ми задържа най-вече сигурността, поне аз така си мисля, защото едно времешните времена, години минали, знаете, че имаше много предприятия, които работеше, а не плащат. А тук в Aiger такова нещо не се е случило. Вече толкова дълго време, нито веднъж не са закъснявали с заплатите хората и това е една сигурност, която мога да разчиташ, за много работи. Аз не съм много по тези мероприятия, които се провеждат, тъй като съм ангажиран в семейството си, но все пак съм ходил на банкети, имало е веселби, смях, веселие, било е много приятно. Ще останат едни спомени, които няма да се забравят никога. От моето поколение и от тях има съвестни хора, съвестни момчета, които се изпълняват задълженията така както трябва, не само задълженията, не са мързеливи, работят, но большинството от тях, може би от възпитанието, което са получили, не знам, но са доста мързеливи и очакват да не дадат нищо, а да получат много. Това, за съжаление, в днешно време, според мен, не е правилно. Това беше от мен. Пожелавам на колегите и те да направят 20 години в Aiger, а защо не и повече.